В продължение на първото ни видео ще разгледаме днес глаголите с акузатив и датив. Когато имаме движение от точка А до точка Б, тогава винаги ще използваме акузатив. Въпросът, който си задаваме е wohin, на къде. Типични представители, които можем да изредим, са stellen, поставям в изправено положение, legen, слагам в легнало положение, правилният глагол hängen, hat gehängt, закачам, sich setzen, сядам, kommen, идвам, gehen, вървя, отивам, fahren, пътувам, карам, fliegen, летя и много други. Когато искаме да опишем местоположението на даден предмет, ще използваме датив. Въпросът тук ще е во, къде. Глаголи, които са в този падеж, са stehen, стоя, liegen, лежа, неправилният глагол hängen, ist gehangen, вися, sitzen, седя, sein, съм, bleiben, оставам, wohnen, живея, sich befinden, намирам се и още много. Ето един пример. Ich lege das Buch auf den Tisch. Аз слагам книгата на масата. Das Buch liegt auf dem Tisch. Книгата лежи на масата. Помогнахме ли ви с това видео? Оставете ни коментар. Ако искате да разберете повече и за останалите предлози в немски език, абонирайте се, за да получите известие за следващото видео.